гледаме най-смешното от Евровизия 2012. Започваме с една нова смешка на Васил Найденов за стара и популярна негова песен. Една чисто любовна песен, на която аз съм е кръстил диджей. Ни думай! Той няма да ни дума, аз ще пей. Защо се връщаш, диджей? Ни дей! Ама нека чуем какво каза победителката Софи Маринова малко след триумфа. Мислиш си, че пак ще ме излъжа. Защо си мислиш така? Не мисля, че родата не е купила ваучери да пускай за нас. Диджей. Явно родата на Софи не е излъгала и е купила ваучери, защото ето какво каза Деси за нейната победа. Толкова много цигани ли има в България? Деси, ни дей така! Диджей. Макар и обиден на Евровизия, изказването ти е доста на ръба. Толкова много цигани ли има в България? Мен ако опиташ, Геро, даже е отвъд ръба! Всъщност, аз харесвам Софи. Песната е хубава, тя е уникална певица. Те си харесва Софи и я смята за уникална певица. А всички харесват уникалната шапка на Дес. Е, чак уникална не. Просто много прилича на шлема на Астерикс. Мисля си, Рунда, че Деси не е искала да става героиня от комикс, а просто да направи лек реверанс към колежката си Кайли Миноу. Да ти кажа, Геро, това си е доста повече от реверанс. Два шлема като две капки боза. Въпреки че Деси беше навлякла от успехи, не успя в дуела с Софито. Мене ако питаш, всичко е било предопределено. Чига, бе. Чуйте какво каза Елица пред камерата на Канал 3. Когато влязах в стаята на БНТ, където се подготвяха материалите, стоеше снимката на Софи Маринова. И моето предусещане беше, че тя ще спечели. Не думай! А нашето предусещане беше, че както винаги на Евровизия, пак ще стане нещо, което ще остави у зрителите лек дъх на съмнение. А, ще ги обидиш. Мисля, че родата не е купила ваучери да пуска за нас. Толкова много цигани ли има в България? Защо се връщаш, диджей?